Сега обяснявам каква е случката. Клетка Браунов на газ, изключително проста по конструкция. Всеки може да си купила марината от склада, да я нареже на лазер, да я шафа, да я сгуби, да направи заварката. От тук нататък какво получаваме? Тези, които в момента са в продажба, най-доброто корейско производство са с коефициент 2. Т.е. с 2200 вата получава 600 литра газ. Така, това нещо в момента харчи ток. Но когато се отдели газта и изгори през горелката, отделената топлина е еквивалентна на 3 пъти 3,5 коефициент. Тоест бими корейците с 50% отгоре с изключително проста конструкция. Но не се знае какво има вътре за електролит. Нали? Това е електролита, не е ясен и това е патентно защита. Това е производство по поръчка на БАН. Значи БАН го поръчаха това нещо, произведено ще им бъде доставено, там нататък те ще решават каква патентна защита трябва или не трябва ли. Целта е, след като техните юристи кажат каква защита ще има за това нещо, масово да се пусне за производство. Тоест, който го разбира да си го направи това нещо. Обяснявам напросто. Харчиш 1 кВт, получаваш топлина за 3300-3500 вата. Това е положението. Елементарно казвам. Цената на тока идва от порядъка на около 6 стотинки за киловатт-час. Под 6 стотинки. Когато влезе клетката в режим. За да се наработи клетката, буквално трябва да работи повече от един ден. В момента клетката работи няма 2 часа. Нали, обяснявам нещата, за да се знаят. Клетката си влиза в режим, отделя се, може да си топлиш вода, може да се правят заварки. Много неща може да се правят с това нещо.